Още ли живееш под наем? Плащаш на хазяин? Изплащаш нечия чужда ипотека? Поздравления! Току-що призна, че си един имбецил. Истинският мъж не плаща чужда къща. Той завоюва своята квадратура. Не дей да слушаш хората, които ти казват колко е готино да си мобилен и да живееш под наем. Бета мъжът се буди с СМС «Добро утро». Истинският мъж се буди с СМС от съдия-изпълнител. Животът под наем е за страхливи амеби, които ги е страх от ипотечното кредитиране. Страхът е за тревопасните. Истинският мачо обича банката да му диша във врата. Истинската мъжественост не се трупа, докато плащаш чужда ипотека. Скъсай си договора. Изтегли най-безумният кредит и започни да доминираш. Твоята мъжественост ще ми благодари.